Защо смятам, че носенето на боси обувки намалява натоварването на ставите? Следващото предимство на босите обувки за здравето може да не изглежда много вълнуващо за млад човек с здрави стави, но ставите на коленете и бедрата често са изложени на значителен стрес, който с течение на времето в крайна сметка води до чупливост и травми. Доказателствата показват, че най-честата причина за това е неправилният модел на ходене и тичане. Когато повечето хора ходят или тичат, те се приземяват с петата напред, с изправен крак и силен удар. Това не боли, ако носите обувки с дебела подметка и възглавници, но все пак причинява натоварване на ставите. Носенето на боси обувки помага за намаляване на този проблем, като променят начина, по който ходите и тичате. Тъй като босите обувки с много тънка подметка, няма да ви е удобно да набивате крак. По естествен начин ще се адаптирате към приземяване на средното стъпало или дори на пръстите, което осигурява вроден здравословен отскок от мускулите на стъпалото. Това ще увеличи силата на тези малки мускули и ще смекчи въздействието от ходенето и бягането върху ставите ви. И да не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми. Ще помогнете видеята за боси обувки да достигнат до повече хора.